3 броя горска ушата сова, 10 керкенеза, 4 броя забулени сови и 1 бухал бяха пуснати на свобода в природен парк Витоша. Птиците са част от размножителната програма на Спасителния център за диви животни и природен парк Витоша. Това е продължение на една многогодишна програма, която възстановява биологичното разнообразие на защитените територии, благодарение на Спасителния център в Стара Загора на Зелени Балкани, където се размножават редки видове птици, където се лекуват пострадали птици от човека. Всяка година поне няколко парка се здобиват с нови обитатели. Тук в природен парк Витоша в близост до София бяха пуснати 20 птици от различни защитени видове, сред които и керкенеза. Той обаче се среща и в междублоковите пространства в София. Затова, когато видите подобна птица, не се страхувайте. Те са безопасни, а дори могат да бъдат и в помощ за унищожаване на дребните гризачи. В центъра на събитието се оказа едногодишен бухал, който е бил открит с счупен крак. В продължение на няколко седмици за него са се грижили в столичния зоопарк, докато се възстанови. За съжаление обаче много други защитени птици са пострадали от бракониерска дейност. В България има все пак вече добри закони, единствено, както това е едно клише, сигурно всякъде го чувате, трябва и да ги прилагаме по-качествено. Трябват малко повече глоби, малко повече взети пушки, малко повече ефективни присъди. Мисля, че това нещо ще се спре много лесно. Пускането на свобода на птиците ще запази и тяхната популация, смятат еколозите. От Центъра за диви животни обясниха, че подобни акции се извършват всяка година и призоваха за повече грижи и внимание към птиците, особено от застрашените видове.